Това видеоръководство е важно, за да можете да използвате сами вкъщи нашия революционен продукт за епилация. Отворете кутията и оставете на страна пластмасовия капак. Отстранете металната капачка, повдигайки поставения за целта пръстен. След което поставете кутията в нагревателя. Затворете я отново с предварително оставения на страна пластмасов капак. Поставете термостата на 60 градуса и изчакайте, докато епилационната смола придобие плътността на мед. Поставянето на пластмасовия капак е изключително важно, тъй като предотвратява изпарението на активните вещества и етеричните масла на смолата. След като смолата достигне желаната плътност, поставете термостата на 40-45 градуса и след няколко минути можете да я нанесете, използвайки дървена шпатулка. Епилационната смола EpiOTech се нанася по посока на косама. Но ако косъмчетата са прекалено къси, може да се нанесе и в посока обратна на растежа на косама. Изчакайте няколко секунди, докато изстине. Когато цветът стане матов, смолата е готова да бъде отстранена. За да отстраните епилационната смола EpiOTech, притиснете с пръст в единия край на нанесената смола, повдигнете я леко и издърпайте нежно, но с уверени движения в посока обратна на растежа на косама. С задната част на отстранената смола можете да отстраните парченцата, останали върху кожата. Когато приключите епилацията, нанесете нашия крем Aloeder, който не съдържа парафин и следователно не запушва порите и не води до появата на фоликулит. Докато етеричните масла и ензимите, проникнали в кожата от епилационната смола, продължават да действат, в продължение на няколко дни ви съветваме да използвате нашия душ гел, който не съдържа повърхностно активни вещества. Това е правилният начин за нанасянето на епилационната смола. Нанесете смолата върху желаната част от тялото, държайки шпатулата паралелно на кожата и притискайки леко, без да я разтилате прекалено много. По този начин топлината и активните вещества работят в синхрон за отстраняването на косама от корена напълно безболезнено. Това обаче е грешният начин за нанасянето на епилационната смола. Ако смолата се нанася, държайки шпатулата перпендикулярно на кожата, или както се нанася обикновената липоразтворима кола маска, има риск да се получи твърде тънък слой. По този начин смолата изсъхва прекалено бързо, активните вещества не могат да проникнат в кожата, отстраняването й предизвиква болка, което от своя страна води до накъсване на косама и фоликулит.